Добра среща, уважаеми зрители! Фулклорна трапеза започна. Аз съм Таня Георгиева. Какъв е планът за днес? В първата половина на предаването ни ще излъчим продължението на интервюто с доцент доктор Иван Лазаров, ръководител на катедра Стара и средновековна история в Историческия факултет на Великотърновски университет Свети Свети Кирил и Методий. Той е изследовател на средновековната българска кухня. Припомням, че миналият път доцент Лазаров ни говори за влиянието на Византия върху нашата кухня, за курбана, за посудата, технологията на готвене и обредите около трапезата. Днес нашият гост ще ни разкаже за напитките от времето на средновековието, за това имало ли е наистина нищета през средните векове. Днес предстои да научите и няколко от любимите рецепти на изследователя на средновековната кухня. Във втората половина на днешното предаване ще разположим рубриката «Етнонаходка», в която ще ви представим хора находки от репертуара на танцов състав Миланово от село Миланово, община Своге. И така, изяснихме вече какво предстои днес. Сега нека да започнем с първото музикално изпълнение за днес. Започваме с «Настроение». Thank you.
Какви напитки са вървели с ястията по това време? И в едната среда, и в другата среда? Най-старата и най-разпространена напитка е бирата, която е доста по-различна от съвременната, но технологията е горе-долу една и съща. Чрез ферментация се получава алкохолен градус. И бирата идва от Египет, както знаете, по нашите земи, още преди появата на славяните и на българите, но тя също получава своето разпространение тук, по нашите земи. Но тя е била повече пите за бедняците. Масово през цялото средновековие се е пиела медовина, тъй като производството на мед по нашите земи е било впечатляващо. Дори в венециански, генуезки документи от 13 и 14 век се казва, че българския мед и българския восък са много по-ценени от всички други продукти от съседни, по-близки и по-далечи страни. Медовината също е чрез ферментация и по този начин слабо алкохолно пите, но хората са се напивали от него. Вече за по-заможните в ранното средновековие започва да се употребява вино. В виното постепенно се разпространява чрез разпространяването на лозята и то става масово в всички български земи. Но византийците каза, че бедняците в България пиели от мях вино, което било кисело и противно на вкус, но едновременно с това пък отбелязват и изисканото вино, което отлежавало в бъчви и което заслужавало, т.е. било толкова добро, че можело да бъде достойно и за трапезата на Константинополския император. Това са изрази на византийски автори от епохата. Сега, върви напоследък една дискусия, дали са били познати високоалкохолните напитки от рода на ракията. Както вече споменах за чашата, именно тази находка на колегата Тотев показва, че наистина високоалкохолни напитки е имало в България и започнаха да се правят по-сериозни изследвания и за това как са били приготвени. И най-важното е, че археолозите откриват съдове и техники за дестилация, което означава, че от плодовете в страната ни, България изобилства с плодове, при гниенето и ферментацията се получават тези високоалкохолни напитки. Дори нещо повече, Григорий Цамблак укорява някои от търновските жители, че се напивали в кръчмите и когато се прибирали, пред тях вървяла музика с шумотевица и специален човек имал отпред, който викал високо името на човека. Тоест, той се хвали на спящите търновци, че имал пари да отиде в кръчма и да се напие. Солице си разговаря и си гледа бело лице. Солице си разговаря. Нема тебе, кой да
мина, търговчеце, нема тебе, кой да купи докумина, търговчеце, и при цени си у баба Яна, бело лице, седем ляди, ми при цени у баба Яна, бело лице, седем ляди. Девети ляди, равна снага, 18, църни очи, девети ляди, равна снага, 18, ми прицени си я зеде, я отнесе в негово село, ми прицени си я зеде, я отнесе. Средновековието се свързва, надявам се вече след този разговор, хората да преобърнат мнението си, но като цяло се свързва с нищета, с мизерия, с глад, с катаклизми. Но на практика се оказва, че простичките обикновените храни са давали като че ли повече живот и енергия на хората. Към днешна дата се е тази препратка с храненето на българина днес. Да, ами аз мога да кажа, че в средновековието се готви изключително с естествени мазнини, които се усвояват от човешкия организъм сравнително лесно, дават енергия и затова мазната храна е била смятана за най-добрата храна. Както знаете, в наше време се водят различни дискусии, но напоследък има и такива гласове за високомазнинна диета, защото наистина холестеролът може да бъде лош, но може да бъде добър и добрият е нужен за човешкият организъм. Освен това, искам да ви кажа, че в средновековието хората са се ограничавали, когато имат нужда. Например, в народната медицина много често се препоръчват едни или други храни при даден вид заболявания. И също така употребата на много билкови отвари също се използва за подобряване на храносмилването, например, също така за отделянето се е използвало, извинявайте за това, което казвам, но е факт, защото може да се стигне до смъртен случай. Има и един парадокс, който днес ние сме благодарни за неговото наличие. Какъв е този парадокс? В средновековието, сред аристокрацията, не е било прието да се консумират вътрешностите и крайниците, като главите, краката, опашките, сърца, дроб, бъбреци, така нататък. Това е било храна за простолюдието. И съответно, постепенно, понеже тази храна е достъпна за масово за хората, от селото тръгва към града и постепенно се превръща в деликатес приготвянето на такъв вид храна от субпродукти. Освен това, различните видове сушени и осолени меса. Това е много характерно, защото Магнус Феликс Еноди отбелязва за българите, че те не само се хранили от своите животи, като пиели кумис, но и слагали ивици, нарязано месо между гърба на коня и седлото, и от конската пот това месо се осолявало и това служи и за храна на войника по време на походи. Разбира се, по-късно вече осоляването става основен начин за консервиране. В
вторият начин, комбиниран, е сушенето. Няма тогава, както знаете, в средновековието възможности за консервиране на месо чрез вакуумиране или нещо подобно. Това едва от 20 век започва да навлиза в бита не само в България, но и в целия свят. За гладуването, което споменахме, вярно, че тук по нашите земи е имало периодично, до не много често, гладни години. Но тези гладни години се дължат преди всичко на климатичните промени. Климатичните условия, почвените условия и слънчевото греене определят изобилието на храни по българските земи. Доцент Лазаров, доста така интересно се завъртя разговора ни. В началото споменахте, че сте правили вкъщи, приготвили сте някои от средновековните рецепти. Споделете, кои са ви любимите и за нашите зрители. Да започнем от най-простичката рецепта, която лично на мен много ми хареса. Това е една рецепта с булгур. Значи, тя има много варианти. Основното е, сварява се булгурът, колкото по-едро начукан, толкова по-добре. Може и грухано жито да се сложи, известно още и като църковно жито. И след това, ако се прави каша, се добавят зеленчуци в подсолената и вряща вода,
и малко по-късно се поставя булгура и се вари докато се сгъсти, защото в средновековието се смята, че кашата е добра тогава, когато дървената лъжица, забодена в котлето, в което се приготвя, трябва да стои права. Но булгурът е универсален продукт и той може да се използва в различни варианти, като приготвяне може да се пълнят и съвременни чушки, да речем, които са американски продукт, могат да се приготвят зелеви сърми, било то постни или с месо. Изобщо, там където има рецепта с ориз, ако се замести с булгур, става по-здравословно и това не е по-маловажно и по-ефтино даже. За сметка на това не е по-малко вкусно. Булгурът може да се използва за подслаждане, за десерт с мед, горски плодове, с различни други подсладители, като петмес, рачел, също става просто невероятно вкусен. И затова аз винаги пропагандирам тази рецепта. Другата ми любима рецепта, която съм е правил при нашите изследователски експедиции, това е овнешко расол. В средновековието по-добро е смятано по-тлъстото месо, затова овчето месо било за предпочитане пред агнешкото. Насича се на едри късове и в голям казан, понеже тази рецепта става добра за много хора. С 1 килограм нищо няма да стане. Значи отдолу се нареждат на дъното на този съд лозови пръчки, задължително лозови, а не някакви други. След това се поставят костите, от които е отделено месото. Върху него се нарежда месо, късове месо. Върху късовете месо се слагат подправки черен пепер, дафинов лист, бахар, също така ряпа, бяла или черна е без значение, нарязана на по-едри късове, пастернак, целина, след това отново месо, пропуснах солта да кажа, посолява се, но най-добре с каменна сол. Защо? Ами, защото тя е била естествената в средновековието. Морската сол не е била разпространена, понеже е била много горчива. Как се казваше, този процес на изчистване на морската сол влиза едва по-късно и каменната сол, аз знам, че в Провадийско има много големи находища, е била най-достъпна за хората. И затова аз, за да бъда автентичен, е приготвям с каменна сол из ветеринарните аптеки, може да се намери за животни, която е сега. След това се нарежда на пластове. Най-отгоре отново се завършва с лозови пръчки и се слагат 2-3 речни камъка, да може да се притисне, да се уплътни добре и се налива вода до толкова, че да покрие няколко пръста, само 3-4 пръста месото. И се вари отначало на силен огън и след това на бабен огън. Видели се, че водата спада под нивото на последния ред, се долива. Така че да топа стои отгоре. Топа ли студена вода се долива? Се винаги студена вода се долива. Ако не е от водопровода, а е от някакво изворче или минерална вода, която е с ниска киселинност и трапезна вода за всеки ден, е по-добре. Става много по-добър вкуса. Но ако отидете от някоя чешма, която е каптирана на извор, която е от каптиран извор, тогава вече вкусът е съвсем друг. И затова аз препоръчвам винаги, когато искаме нещо автентично, да го правим както трябва. И след това, разбира се, това месо се поднася на големи късове в чини, тогава няма вилици в средновековието, с пръсти се яде, затова трябва да е едро нарязано и
прекрасна храна е това. Невероятно вкусна става. Иначе, за семейството аз приготвям понякога на празници заек с дюли и сини сливи. Споделете ни и тази да. Рецепта. И традиционно, както се приготвя заек в глинен съд, винаги в глинен съд, но аз го шпиковам с чесън, моркови и го намазвам обилно с краве масло или със свинска мас. Средновековието много се употребяват и двете мазнини. След това се нареждат няколко нарязани и обезкостени сушени сини сливи и по-едри късове дюля, която е нарязана като картоф. Надълго, пак по-едри парчета, залива се с съвсем малко вода и вино. И след това на бавен огън се прави. Изобщо, в средновековието готвенето на бавен огън е масовото приготвяне на храна, защото, примерно, селяните, когато сутрин тръгват на нивата, слагат гърнето в горещата пепел да къкри и вечерта, когато се вързат, храната е готова. Това е. Иначе румейското пиле е най-изисканата рецепта, която приготвям. Тя е изключително лесна, но трябва един специфичен продукт, сок от нар. Иначе пилето най-добре от пилешките гърди, домашно пиле, ако е, е още по-добре. В дълбок тиган първо се запързва лук и чесън и след това не трябва да прегарят, се поставят пилешките гърди. Когато вече се позачервят малко, знаете, че лесно се приготвят, на сравнително едри парчета, се добавят бадеми, обелени и най-накрая се поръсва с прясно изцеден сок от нар. Нар имаме, но и вече има в арабските магазинчета в София да се продават и бутилки с по-кисел сок от нар. Добавя се малко бульон, ако имате от другите части на пилето, къкли няколко минути и се поднася. Става много вкусно ястие. Кажете, каква е целта на тези ваши проучвания и какво предстои от тук нататък? Някакви симпозиуми, проекти? Как ще доразвивате идеята да. И проучванията? Аз искам да кажа, че целта на нашите занимания с стандартите на всекидневието и с всекидневния живот на българите през вековете е да възстановим истинския облик на историята, а не само да бъде история белязана от битки, походи, царе, патриарси, митрополити и прочее. Хората, обикновените хора, са истинските творци на историята и нашата цел в заниманията ни с всекидневната история на живота през средните векове идва да покаже, че
Днес ние не сме по-различни от нашите прадеди, единствено ги превъзхождаме в материалните блага, но те не са определящи. Затова от повече от 35 години, малко по малко, ние работим в тази област, като тук искам да подчертая, пръв беше моят учител и после аз станах негов асистент, покойният вече професор Йордан Андреев, който през 1986 година издаде една книжка Всекидневието на българите 12-14 век. Това беше първият опит и съответно оттам започнаха и нашите традиционни занимания. Но сега ние привличаме и студенти, правим и международни проекти, защото историческата археология, ако мога така да се изразя, т.е. реконструкцията на историята, според мен, дълбоко съм убеден в това, допринася много за очовечаването на бездуховното човечество и бездуховната част от българите, при които, да речем, техниката, чуждопоклонничеството и нещо друго са света е светих. То не е точно така, защото ние ще бъдем дървета без корени, ако не познаваме собствената си история. Затова правим редовни семинари по историческа археология и реконструкция. И както виждате, те станаха много популярни из цяла България, което никак не е лошо. Разбира се, има малко аматьорски ентузиазъм, но хората не се нуждаят само от чистата наука, но и от популярния вид, за да може тя да бъде достъпна за тях. За нас, професионалистите, вече целта е друга. Имахме тригодишен проект с няколко чуждестранни университета за стандарти на всекидневието, което го споменах, и там се извършваха такива реконструкции на от млади хора на римска кухня, византийска кухня, българска кухня. Съответно, през следващите занимания, 19 век, традиционна румънска имаше, гръцка, традиционна турска кухня и така нататък. Изобщо, това си е направление, което си заслужава да бъде следвано заради самата ни човешка същност. Нека така да завършим. Аз искрено ви благодаря за това ваше гостуване и се надявам, че е било интересно и за нашите зрители. И искрено вярвам и се надявам съвсем скоро нашият екип да заснем и как приготвяте средновековни ястия. Да, и аз се надявам. Благодаря. И аз и наистина дано да сме били полезни на хората.
композиции от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Фолклорът. Споделено познание. Минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Уважаеми приятели, вече сме в рубриката Етнонаходка. Нашата задача днес е да ви запознаем с танцов състав Миланово. Съставът изпълнява стари хора от своя край и точно тази е причината за участието на милановци в днешната ни среща. Записите на хората са от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Ръководител на състава е госпожа Татяна Иванова. Към нея и всички танцори от Миланово адмирации за родолюбивата дейност. We'll be right back.
добре дошли във Велико Търново. Истински се зарадвах на вашето участие. Как се чувствате вие? Добре заварили, чувстваме се много добре. Много сме доволни от това, че пак бяхме тук. Много е хубава сцената, много е хубаво всичко, организирано по един перфектен начин, както винаги. Хайде сега да се представите вие и състава. Татяна Иванова от село Милоново, община Своге, Софийска област, танцов състав Милоново. Къде се намира Милоново? Милоново се намира във Врачанския Балкан. На най-хубавото място. На много хубаво място, сред много хубава природа, сред много забележителности и с много хубави хора. На вашия фолклор. Вие представяте танцовия фолклор на Милоново, нали така? Да, на Милоново и на съседните села. Този път представихме едно хоро от съседното село Дружево или Дупновръшкото, така го наричаме, или още казано заметанката по нашия край. Така. Замята се като се играе. Замята се като се играе, да. Хорото е наляво. Играе. Другото хоро беше Ситното по вършечки. Някога така са го играли нашите пра-пра и след това. И третото хоро Ситно шопско на пояс. Носиите ви също са автентични, нали така? Носиите са автентични на много години, на 100 и повече години. Благодаря ви за това участие. Желая много успехи още на състава, защото го заслужавате. Имате и приемственост при вас. Как я постигнахте нея? Дойдоха много млади. Идват още млади хора. Днес отсъстват. Днес няма две. Едно момиче. Млади хора липсват, просто защото са заети в училище и работа и така нататък. Ние имаме още хора, още 4 човека в танцовия състав и не знам, харесват ни и идват при нас. И ние искаме да идват още млади хора. И така, много ви благодарим за това, че организирате такива хубави фестивали.
скъпи приятели, приближаваме финала на днешната ни среща. Преди да се разделим, искам да ви пожелая прекрасна седмица и много, много красиви моменти с любими хора. А ако имате желание отново да споделите компанията на Фолклорна трапезия, можете да го направите следващата седмица по същото време. Чувствайте се поканени! Но сега се налага да ви кажа довиждане! Порадвайте се и на финалното музикално изпълнение за днес. До скоро!